Здравейте хора, днес ще ви покажа моят спинер, не е нов, червен е както виждате, доста е хубав, сам не мога да, ето, така се върти, така се върти и е доста практичен, готин е, сега ще ви покажа тук да въртя. Ето, издава малко звуци, защото се опира в земята. Бавно го съвъртяхме нищо. Така, и той ето. И брат ми има син, няма да го показвам. Много давно не снимах, защото нали беше. Нали, учих много и затова. Не снимах. И сега снимам пак. Ще продължавам да снимам. Имам още за учене, но ще почака. Имам цяло лято за учене. И дано да ви харесал клипът. Имам доста готин спинер според мен. Дано да ви е харесал. Кажете дали спинерът ви харесва. Доста е хубав. Коментирайте, харесайте, абонирайте се за мен и бай-бай!